Как дете и дракон могат да бъдат приятели и да летят заедно. Дебютната детска книжка «Дракончаторинти» на българската журналистка и пиар експерт Доника Ризова носи духа на фантастични приключения и ветровете на остров Майорка. Книгата е с прекрасни иллюстрации на Мира Мирославова. Грек и семейството му скоро са се преместили на Испанският остров. На малкото момче му предстоят редица изпитания, ново училище, нов език, дори рецитал по пияно. Но най-важното е, че има нов приятел, който се казва Ринти. Грек ще разбере, че приятелите винаги си казват истината и ако се налага, ще поспорят. Но то е защото се обичат и държат един на друг. И че всички, независимо дали сме деца или възрастни, имаме страхове. По-важно е в какво ги превръщаме. Страховете ни може да спасят живота, но могат и да го съсипят. Дракончето Ринти на журналистката Дони Каризова е история за приятелството и за безграничната детска фантазия. И за финал ще ви споделя нещо от уроците на Ринти. На големите все им е скучно, искат да пътуват и да живеят другаде. Аз пък си мисля, че за да не ти е скучно, не е важно къде си, а с кого си.